Кошо само да пусна. Значи, аз ако събера в махалата 2-3 шкембелии и решиме да направим куп вихрен хикс хикс ел. 150 хиляди ще я дадем. И готов ли си? Искам. То така, май така излиза, че... По правилата на тези действия... Извинявай, господин Бакалов. По правилата, по начина, по схемата, от която до сега е давана... Аз съм етносизиран точно от това, затова питам. Ти отговаряш наравно с другите да получиш тези пари. Не, че трябва да ги получиш, ти не трябва да ги получиш. Но така както другия ги е получил, то тогава следва на тебе да се дадат. Защото бих и логиката на нещата би трябвало да получим тук, ако съберем направим и футболен клуб, да получим и ние така. Значи ще направим на трета, втора възраст сме, нали? Така да, по-закръглени, аз ветерани, ти пеш... Ветерани, вихрат ветерани. Вихрат ветерани. Не, мога да се отпусват, но няма да бъдат порядъка толкова големи. Аз пак казвам, почетният футболен президент трябва, ние не можем да се мешиме в работа, пак казвам, те си избери, но и защо стана така? Някой трябва да даде ясен и точен отговор, ето аз питам, защо направихте така, че почетният футболен президент Георги Манолев да бъде футболен президент на Малеш? Защо? А знаете ли, че Малеш има... Имам информация от човек, който е присъствал на общото събрание и го попитах. Защо пак той? Друго. Нямахме друг избор. Ще цитирам отговор. Точна дата. Нямахме друг избор. И... Значи, пак казвам, нека разумът да наделее и Георги Манолев да... Така да го сваля от почетната длъжност и да се откаже въобще от футбола. Но да си носи отговорността за това, което е. Не, от който яде зелника, който му го дава, аз мисля, че това е по-правилното. На 23 декември 2011, когато се направи първата копка на депото за битови отпадъци, лично кмета на община Струмяни, новия Емил Илиев. Пита го, това е записано. И той ми каза, че към момента Малеш има 250 хиляди. Задължение с очаквания да има още. Значи ли това, че ако ние си се прегърнеме с Малеш, тия задължения ще се прехвърлят и върху община Сандански? Това е много съществен въпрос. Не, доколкото знам, има информация, че футболистите са се отказали. Представено е това нещо. Господин Терзийски, футболисти да се откажат. В НАП не са декларирани задължения. Тези задължения при ревизия. Те както не са декларирани, така и не са внесени. При ревизия, виждате ли, 2011-та цялата, 2010-та 6 месеца. Колко пари? Ами на 24 футболиста, нека са по 500 лева, смятайте го вие. 12 хиляди. Не, после да не се обяснявам пак, че не обещаха, че нямат никакви задължения, па да излизат пак задължения, както това не е. Ама не ме интересува дали той е клуб, има задължение или няма. Той, като клуб в друга община, в момента, няма какво да го говорим него. А какво ще стане с задължение, за което много пъти е казвано, че най-стария вихрен по времето на Коко Динев, около 300 хиляди, по осъдени, най-стария вихрен е осъден от португалски футболисти. Какво става с тия пари? Значи, опитвам се да кажа нещо. Трябва да се говори с конкретни документи. Някой казал, че Вихрен е осъден за 350 хиляди. Лично кмета Тотев имам го записано. Ама и господин Тотев да представи документите на база, на които казва 350 има дълг, тие ще ги за... вече няма да им даваме пари, ще даваме другите. Документи. Никой не представя никъде документи. Или е лесно. Тая година ФК Вихрен. До година ФК Вихрен 1925. После следващата година Малеш. След това ще бъде изтребител Делчево. И се с нови амбиции, с нови желания, само да цицам от бюджета.